Очите за бяла цвет, която замайва душите, жали звука. Човек не може да не бъде забранен тяхната красота и истинска автентичност. Неизменно представките на Мегана изливят дяволите, целите в черно, намазани с кадрано паски, тези са подварно и етричично и отмерена цели защити. Дяволите символизират злите духове, сили всички сили, които старците пропълнят за свежестта на своите хлопци. Обичая е огън и съдба. На Мегана излиза оран спрегнал дървено раво два пола и символично за орана нивата. След него стоят пръстите много дървен чиник. Подмерени кръчки нарича колкото зърна, толкова слабо на тази нива да се люскат гласовете като море. Затварките не рухтат и паламачка започва дъжа на травете ни кафяват с вашата пръста. Обредите, които изблъскат кугелите, са тясно свързани с трудовата дейност на хората, тяхната надежда за богатство, апостили и градини. Запазил традициите на своите деди, народът ни и до днес с радост очаква в своя дом танците на своите богослуги. Въноглася, пролет иде, всичко за живот се буди, ниви, поля и градини, и орачи работливи разорават своите ниви. Бога моля, водославен, пълен пак да е камбани. Bravo. Bravo. Гласовете на редини. Айде, започваме. Защото
Маркетинг операция.
селото датира от незапомнени времена. По време на турското робство, поради забрана, той се е празнувал на двете могили, които се намират извън селото. Това е един от най-големите и почитани празници в селото. Той се провежда в дните понеделник, сряда и петък, в седмицата между местни и сирни заповедници. Още от сутринта такси, облечени с обърнати кожуци, големи капони, лопати, сопи и много други предмети обикалят из селото и оповестяват началото на празника. Повод започват да се играят махленски гора. Така наречените детарци, които имат завързани на кръста си хлопки с тежина от 40-50 кг и повече на всеки един се събират на групи по махлени и се отправят към Мегдана, където се събира цялото село. Тук се образува и голямото селско хоро. Старци с индивидуални маски и така нататък. В дните през така наречената старчовска неделя се възпроизвеждат и някои от обичаите, като сватба, ритане на вода от булката, жътва, оран, сеифа. Кулминацията на празника е на Мегдана, когато дойдат след множеството от хора, групата на старците с хлопките. Още с пристигането си те разпъстват хорото и се създава едно всеобщо веселие. Всичко това олицетворява настъпващата пролет и надежда за по-голям берекет. Костюм на старица. На краката от глезените до коляното набуща от бял домашен шаек, който е украсен с много черен кайтан и нитки по тях. Бридж от домашен шаек, украсен с пистюли от различен цвят вълнени прези. Риза, задължително бяла, домашно помощно платно, бродирана на ръкавите и предницата. Ален кош, поставя се на раменете с понизата. Гърманлика, т.е. забратка, слага се на главата и е характерна за село Дъбене. Образ, украсен с много мъжнина, поставя се на лицето. Плоски, различни по големина и по брой, които се за 40 кг и отгоре. Кега, това е тоягата от лян, украсена от синия край с много печули.
Самообразование 1923 година, село Домлян, община Карлово, област Пловдивска. Домлянските кукери при тях се наричат